И така, здравейте хора, аз съм Владо и днес ще правим клип на Fortnite, съответно ще играем, ще разгледаме новия ми акаунт, съответно ще има и ревю на акаунта. И също така искам да кажа нещо, което го мисля от доста дълго време. Мислех да спирам да стримвам и да правя клипове за YouTube, обаче се оказа, че има надежда и това, че са ме бавнали от TikTok не значи, че ще спра, за което много благодаря на хората, които ме съпортваха последния месец. Събрахме 300 последователя и така от нищото за няколко дена, за което много благодаря на хората от TikTok. И сега ще правим ревю и докато правим ревюто ще говорим за един биф с Митака. И така хора. Значи с Митака имахме биф, защото той ми продаде бамнат акаунт в Fortnite, съответно Black Knight. И той ми обясняваше, че това едва ли не аз съм го направил, той уж не продавал проблемни акаунти, дъра. В смисъл просто иска да си каже, че да знам, че акаунтът е едва ли не прецакан и ми го набута на мен. И както и да. Вече това е минало. Казал, че съм бил с камера, защото съм разбрал откъде взима акаунт и някакви такива прости. Реално никой не съм скамал съм само лечо, за да върна акаунта на един приятел. И това като цяло бифа с него. Напълно безсмислен биф, поне според мен. Идва в лайфа ми вика, че съм дете, да му каже това в очите да хода в Пловдив, аз ако отида той няма да дойде посмъртно. Така са повечето. И акаунта, който съм взел в момента от Джилката, той е много готин човек и ми го продаде сравнително ефтино, за което много благодаря, че ми го продаде за тези пари, за които съм го взел. Ако искате вие такива акаунти, може да отидете в Нажуката Дискорда и да му пишете. В момента стигнахме до минтито. Чакаме сега да видим. Ето. Имаме Мако Глайдър. Имаме и Травис Глайдър, това е най-важното. И това е Мечока, между другото, чай са. И така хора, може да цъкате мапа на Мечока. Също така може да отидете и да поиграете маповете на Комара и на Мончо, да им помогнем и на тях да се развиват. Нека преминаваме към игрите. И така хора, вече събрахме великолепната четворка и сега се мятаме към играта. Накажем. Или той ще ни накаже. Наказахме го ние. Той при мен е някъде... Охо, там се разхождат. Пам. 21. Има един малко слабичък. Много ладен, че съм сам. Не си сам, аз съм при... Не съм те видял. 3 път 33, още 1 път 33, още 1 път 33 на 10 Дет. пъти. Добре. Как ми го стилна? Ей! 33 лайк. Тук е трето човек. Аз не знам някой моля, защото ма не лайк. Защо станаха много? Добре. Много станаха тук нахални вече. Жука е... Бокса. Казаха те. И... Аре момчета, двама са, моля ви. Много, всичко. На кой кого стреля? Пати! Много гадни копане. Дет. Комарчо е ладо мене, комарчо е ладо. Ето, долу се чу. Аз го бих. По-добро оръжие. Леле. Малко ме целунаха. Дет? Оп, 74. Оп, дет, втори. Защо избих двама? Дет. Вау! Аз избих трима сам. Убих този на дюката и убих другия. Фул бокс. Фул пейс. 200. Ей, той искаше да му убие между другото. Грубо. Поне 5. Дет. 40. И за Айде. това интересен въпрос. Погна. Те до майте разкри. Геймване на Fortnite няма време да се изкъпа. Такова. Да. Предам те. Фул бокс? Добре, брат, Full Pace 200. Направихме и 200. Много я слуша, когато продава акаунти. И така хора, това беше края от нас. Ще видим следващия път и между другото, не бъдете такива като комар, да въртете машинки. Той не изряза да ходи и върти машинки. Айде.